разбрахме, или поне аз разбрах, сега не знам откъде съм чул, да си бил потребил алкохол на сънотворни, нали, смисъл, че все едно... Пиех толвони с 5 фанти. 5 фанти розови, тогава беше дада розова фанта пинк. Аз като цяло... Бил с на фанта само. Чуйте, за да иска да ви кажа на нещо, което е много важно. Адвокатите ми изискаха тази версия, докато аз бях в Република Турция, да мога да взема по-малко присъда, с който аз го отреках и взех по-голяма присъда. Аз мога да получа 10 години затвор, ако бях казал да, взел съм такива неща и след 2 години да си изляза, защото в Турция вече имах 3 години лежан. Значи аз им казах това, което стана, им казах. Според мен аз съм го убил, защото аз нямах спомен. Не съм казал трети, пети. Отначало версиите, които вършиха адвокатите и политическата класа, защото... Да, се опитали да те предпазят реално. И аз бях много ценен за тях. Те през цялото време си мислеха, че могат да ме изкарат и искаха да ме изкарат. После беше излязло, че сме бизнес партньори, са ученици, че съм бил пред фалите, така нататък. И аз всичките заведения ги държах 5 години след като влязах в затвор. Работите ми варяха 5 години след като аз влязах в затвор. Тоест, моите неща не бяха умрели.